Днес търсим смисъла на една нова българска дума. Думата тиняче. За баба ви това си е внуче. За баща ви това си е пубер. За мен тиняче си е твърдо тиняче. Тинячета, искате ли да ви питам нещо? Не. Какво означава тиняче? Тиняче? Откъде я знам, бе? Каква е разликата между тиняче и цепеняче? О, не. Do you know what is тиняче? What is food? The food is food. No, teenager comes in Bulgarian from teenager girl, but 20 years old was ready to fuck. I was a TV porno. Do you like teenager? My TV porno? No, not TV porno. No porno TV. This is serious TV. Каква е разликата между тиняче и цепеняче? Ко? Не. Това е, предполагам, някакъв младежки език, жаргонче. Да, тиняче, господин, означава така момиче около 20-те години. Аха. За него се отнася думата цепеняче. Да. Когато срещахме младо момиче като студенти, като ученици, викаме, какъв... Млад менеджер! Нали така? Само за какво? Не, само за любов. Цепеняка на какво хае? Да, цепеняка е достатъчно да го погледнеш, за да знаеш на какво хае. Кеняче? Не знам какво е. Откъде знаеш ти какво е кеняче? Искаш ли едно тиняче? Не, две. Две ченяче. Какво означава тиняче? Тиняче? Не знам. Тиняче? Ти много му бъхваш толкова рано сутринта, бе, човек. Не знам наистина. Какво според те може да значи тиняче? Нещо свързано с тиня. А господин, какво означава тиняче? Не знам. А каква е разликата между тиняче и цепеняче? Ами гай сега, едното не го знам какво е, а другото е една простотия, която всеки е казвал, като млад. Каква е разликата между тиняче и цепеняче? Не мога да отговоря. Говоря по телефона, съжалявам. Какво означава тиняче? Ти ма фана къс пас сега тук, а ти знаеш какво е коптор? Коптор. Знам какво е коптор? Оттам идвам. Момичета, здравейте! Искам да ви питам, говориме за централната градска част, която е нападната от термити. Чухте ли? Добре. Какво е тиняче? Моля? Какво означава тиняче? Не знам. А каква е разликата между тиняче и цепеняче? Дара си ги отварен. Каква е разликата между тиняче и цепеняче? Каква е разликата? Почти никаква. А какво означава тиняче? Тиняче, това е някакъв диалект в български език. О! За късмет. Не ме пипи така. Сърну. Ко? Не. Не ме пипи така. Сърну. Кажеш. Тиняче вече била цепеняче преди 300 години. Тиняче. Нещо пропаднал бастун. Тиняче най-вероятно означава риба, която се храни с тинята, макар че какво намира толкова в една тиня един сом, който има 3700 рецептора, си представете. А господина, каква е разликата между тиняче и цепеняче? Разликата между тиняче и цепеняче е много голяма, защото всички, които са цепенячета, са добре дошли на нашата маса.